както разбрахте, в началото на днешното правителство на заседание. Сега представям моите гости, журналистът Валерия Велева. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Журналистът Юрий Велев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. И доцент Георги Лозанов, медиен експерт и добре познат на всички вас. Често здравейте. Също гостува в нашото студио. Добре дошли всички в този формат. Заговорих се с вас в началото, когато влязохте в студиото, как ви изглежда кампанията. Аз поделих, че на мен лично ми е скучна. Любопитно ми е обаче да чуя вас, защото пък може да има нюанси във вашия прочит. Тоест някъде там между всички познати политически така словесни атаки, реплики, може да виждате нещо по-различно от това, което аз наблюдавам. Госпожо Велева, гледам към вас като дама. Да. Добре, благодаря. Да, кампанията е вяла, скучна, безидейна, безперспективна, с липса на визия, с липса на дебат от политическите сили, които ще влязат в парламент и които вероятно ще поемат управлението на страната, на къде върви България и какво изобщо трябва да се направи, за да може да се излезе от това безвремие, от това блато, в което сме. Прави впечатление, че някои от политическите сили наистина не водят национална медийна кампания, а водят кампания сред хората. Специално тук мога да визирам ДПС, които наистина са влезли дълбоко сред своите избиратели и те водят кампания от буквално от врата на врата. Позната е кампанията на Борисов, нищо ново няма в нея, т.е. този тип събирания, срещи с електората, в които той казва своите така напътствия и с това приключва. Продължаваме промяната по същия начин и те водят своята кампания с срещи, но този сблъсък, който в момента наблюдаваме между Борисов, между ГЕРБ, да не споменаваме, може би, партии или може ли и не може. Да ви кажа честно, и аз вече не знам. Между ГЕРБ и продължаваме промяната с тази агресивност един срещу друг и на партийно ниво, и на личностно ниво, всъщност минира след това възможността да се прави кабинет между тези две формации. На пръв поглед така изглежда, И това е големия проблем, който ще се появи на 10 юни. Обаче искам тук нещо да кажа. Вчера ми гостува Радослав Милев от Продължаваме промяната Демократична България и той самия ми заяви, че разговори са възможни и ще се случат именно с ГЕРБ. Категорично отхвърлят ДПС, но с ГЕРБ вратата изобщо не е затворена и сякаш има едно окрутяване на тона между ГЕРБ и ППДБ. Или поне така ми се струва на мен. Да, това звучи интересно, но всичко, което се казва по време на кампания, все пак трябва да имаме едно на ум, че е възможно да се казва, защото е за кампанията. Ама в предишната кампания, преди тяхното общо управление, не беше ли същото? Не беше точно същото. Значи, ако има, според мен, някаква специфика в тая кампания, тя е, че тя е продължение на сглобката с обратен знак някакси. След развода по-италиански започнаха грозни сцени, партньорите се оттеглиха при приятелите си и започнаха да обясняват колко лош е бил другия партньор. И в крайна сметка това, което виждаме и това, което се случва е, че те се води антикампания. Говори се не с какво ще направим, а какво няма да направим. Няма да е този, няма да сме с този. Ако е този, то ще последва еди какво си. Това е някакси, ми се струва, продължение на сглобката. Добре, да. Доцент Лозанов. Тази кампания изглежда скучна, защото е предизвестена до голяма степен. Тя е предизвестена, защото основните политически сили фактически сега поемат последствията от тъй наречената сглобка. И беше известно, че тези последствия са в полза на ГЕРБ, СДС и във вреда на ППДБ. Като допълнително ГЕРБ, СДС направиха всичко възможно, за да могат максимално да дискредитират бившия си партньор. И първата част на кампанията започна с едни материали, да ги нарека така, пачки, записи и така нататък, които имаха допълнително цел, разбира се, да откажат максимален брой избиратели от това да гласуват за ППДБ. Това затихна обаче, защото се видя, че ефектът е по-скоро обратен.
Тъй като когато вадиш някакви сюжети с криминален профил по време на предизборна кампания, преди това си ги пазил, това изглежда, че не изглежда убедително. Изглежда, че нямаш въобще за цел да преследваш някаква справедливост или законност, а имаш за цел да преследваш изборен ефект. И затова се създаде сега една такава ситуация, в която ПП, ДБ ще трябва да понесат товара на това, че те са влязли в тези отношения с ГЕРБ и СДС. Стига, разбира се, освен ако успеят да убедят по-голяма част от своите избиратели бивши, че те са се опитвали максимално, заедно с влизайки в тази сглобка, да променят модела каквато, на управление, каквато беше тяхната централна задача. И че самия факт, че сглобката се счупи по този драстичен начин и отношенията между бившите партньори са толкова сега говорещи за сблъсък и изострени, показва, че те въобще не са се подчинявали, така да се каже, на този модел, а са се опитвали да в сблъсък с партньорите си да го коригират. Преди да дам думата на госпожа Велева, може ли да отговорите на това, което тя каза, че по-скоро от тук нататък път един към друг тези две формации нямат? Една към друга тези формации нямат? Струва ми се, че обзето е така, защото ППДБ доста се пулки се извадиха от този опит да управляват с тези, които искат да променят докато управляват заедно с тях. Оказва се, че те влязаха в една чисто витринна роля във властта. Бяха разпределени някъде по високите етажи, но тази власт, която реално движи процесите, и затова и възникнаха скандалите там около службите, около регулаторите, тя никога не е фактически взимана от ППДБ. И затова ми се струва, че те си дават сметка, че ако пак влязат в такива отношения, това ще се запази и следващия път вече ще бъде много драматична техните изборни последствия. Госпожо Велева. Да, споделям това, което каза доцент Лозанов. Понеже вие казахте, нали, да се опитаме да гледаме така през кълбото. Стъклено кълбо, все едно имаме. Да, пак сме в ролята на гадатели. Какво ще стане? Вариантите са няколко. Ако оставаме на страна, че ГЕРБ е първа политическа сила с значителна преднина. Колко ще бъде тя, ще решат избирателите. Ако Възраждане е втора политическа сила, е един вариант. Ако ДПС е втора политическа сила, е втори вариант. И ако Продължаваме промяната е втора политическа сила, е трети вариант. И сега можем да ги разглеждаме. Ако е Възраждане, то тогава кабинетът ще бъде така направен, всички срещу Възраждане. Като че ли тогава ще бъде по-лесна формулата, защото казваме, че не можем да допуснем Възраждане във властта и никой няма да иска с Възраждане да се коалира. Тоест пак проевропейската ориентация ще разбира бъде глобката. Разбира се, това е безалтернативно. Безалтернативно и безкомпромисно. Другия вариант. При ДПС втора политическа сила, по социологически изследвания, в момента ГЕРБ и ДПС са на ръба да имат мнозинство. 118 дават някои, 120-121. Борисов, обаче, би ли управлявал с ДПС сам? Това е аритметично мнозинство, готово и нагласено. Въпросът е политическото мнозинство. И тук не случайно Борисов няколко пъти каза, че само с ДПС няма да се направи правителство. Затова се чака третия. И затова всички в момента са вторачени, освен към това, кой ще вземе второто място, коя от малките партии ще влезе в парламента. Това е ключа към съставянето на правителството. И ако продължаваме промяната пък втори, според мен, колкото и така да имат еднакви глобални геополитически еднакви възгледи двете партии, много трудно ще бъде направено правителство поради системното недоверие между двете партии. Дори и да ви казват,
И аз съм чувала, че се водят разговори на някакви по-ниски нива между Продължаваме промяната и ГЕРБ да бъде направено правителство. Продължаваме промяната сложиха условия. Без Борисов да бъде начало на партия. Асен Василев това, го каза, да. Да, това е абсурдно условие. Няма такава партия, която да си махне лидера, за да угоди щенията на някоя друга партия. И за това на 10-ти ще бъде много трудна формулата. Аз не завиждам на Борисов на 10 юни. Защото всичко ще бъде фокусирано в него и той ще трябва да излезе от този лабиринт. Така е, тия избори, другата специфика според мен е, че в принцип избори се правят за кой да управлява. Тия избори са някакси кой да е опозиция. Майна, там вървят нещата наистина. Значи, аз бих казал, че 50-50 е шанса за правителство или нови избори. Има поне 4 неизвестни, както каза Валерия. Разликата между първия и втория, кой ще е втория, дали ще влязат 6 или 8 партии. И четвъртото неизвестно е, все пак живее в турбулентни геополитически времена. Но да се надяваме, че нещото ще се получи, но наистина, според мен, Борисов чисто политически няма да тръгне да прави само двойна коалиция. Ще иска по-голяма подкрепа. Все по-често започнаха прогнозите, между другото, че Има такъв народ може да влезе в конфигурация с ДПС и ГЕРБ. Днеска ги вкарват и двете социологически агенции, които днес публикуваха данни, вкарват Има такъв народ. Даже една от агенциите им вдига от 11 на 13 депутати. Тоест, те стават важен факт. Доцент Лозанов, ако има какво да добавите по отношение на бъдещите конфигурации, моля добавете и да поговорим малко за избирателите, защото любопитен момент ще бъде избирателната активност на двата вота. Като евроизборите, очевидно, според начина по който се води кампанията, се притопиха в националния вот. Вижте, тези избори започнаха, защото защото ГЕРБ, СДС и ДПС добиха самочувствието, че вече е минала така сега карантината, която почна политическата около тях във връзка с изборите, във връзка с протестите, и вече те могат да управляват. Но разбира се, ситуацията е такава още, казвам още, защото геополитически нещата се не върват никак в посока на либералната демокрация, а по-скоро на авторитарни режими, които все повече обграждат. Но докато все още ние принадлежим към тази западна, либерална, демократична среда, на тях ще им трябва още едно основание, освен факта, че имат мнозинство в изборите. Това основание може да бъде да се съгласат ППДБ също да участват, както преди. Според мен по-скоро няма, така заявяват. Това основание може да бъде, ако са втори, както стана дума, Възраждане, и според мен има опит това да бъде произведено. Усеща се, така да се каже, голяма пропускливост на цялата среда на гласа на Възраждане, доста непропорционален на реалното им място в политическата ситуация, с оглед да станат втори, което вече е достатъчно алиби, за да се направи и една твърда прозападна коалиция, така заявяваща се, тогава да има покана към ППДБ, и като те откажат, така е тето, те всъщност не искат да защитят евроатлантическите ценности и ориентация на България. Това е второто възможно основание. Има такъв народ, не са никакво основание. Това е някаква далечна патерица, която не знам кой как ще използва. Не са фактор в това отношение. Обаче има един друг фактор. И той сега последната му знак е Сребреница. Никак не е сигурно, че без ППДБ България ще запази евроатлантическа си ориентация. Независимо от изявленията, защото ето ние видяхме, че така да се каже под влияние на Сърбия, това значи и на Русия, ние сме готови да си оттеглим един важен подпис, който гарантира нашата принадлежност към този евроатлантически свят. Ако това е възможна тенденция, тогава вече за ППДБ действително ще настанат много важен момент. Така да се каже, върху тях ще падне отговорността да направят нещо, така че България
да не загуби евроатлантическа си ориентация. И това вече може да е повод за всякакви конфигурации и нови сглобки. Да. Защото нека не забравяме, че тази сглобката се получи като реакция на отклонението от евроатлантическата ориентация на президента тогава. Ако сега отново има такова отклонение или подозрение за такова отклонение, то ще трябва да се търси нов спасителен вариант, в който участниците да жертват собствени електорални бъдещи електорални възможности. Госпожа като Велева, продължение размишленията на доцент Лозанов, които споделям, смятам, че понеже тук стана въпрос, че може да се върви към втори избори. Юрий Велев каза, че 50-50. Вижте, втори избори, още веднъж, есента или след 2 месеца, след 3 месеца, ще бъдат катастрофални. От гледна точка на избирателна активност? От гледна точка на цялата партийна система. Втори избори на тези 6 избори ще бъдат катастрофа за всички партии. Отвращението от партийната система е толкова голямо, че тези резултати, които сега имат партиите, ще им се видят блестящи на фона на това, което биха могли да видят в урните след една. Извинявай, време, само да кажа нещо. Мисля, че в следващите избори те ще са обратно и ППДБ, ако сега след тези избори, когато ГЕРБ са първи, отиде се след това бързо на следващи, вече ППДБ ще започне да вдига. Само, че не забравяйте, че тогава ще вдига още повече Възраждане. Защото именно с оглед на това, че геополитическата ситуация не е такава, каквато се иска. Да, на Европа, всичко това ще налее достатъчно още повече вода в мелницата на Възраждане. И още нещо. Това, ако сега не се направи правителство, отваря се фронт за голямото влияние на Радев. Нека не забравяме. Ние в момента забравихме изобщо за проекта Радев, но той стои, да говорим той за това. Стои той на хоризонт. Да помня за себе си. Той стои на хоризонт. И всички тези възгледи в момента и цялата тая позиция на Радев, тя е готова. Партията му е готова. Въпросът е, че няма кой да я оглави. Въпросът е, че само ако той я оглави, тя ще помете цялата партийна система. Ще помете ли обаче въпрос? Защото опита с президентските партии не е добър. Не е същото. Значи не е същото. Ако Радев сега реши да напусне удобното кресло на президент и облече бутушите на един партиен лидер и мине през страната, ще помете партийната система. Така би било най-честно да направи, но не го виждам. Разбира се, че няма да го направи. Аз също смятам, че няма да го направи. Нека не забравяме, че все пак основният вод в България продължава да е евроатлантически. Тоест, Радев, каквото и да е, няма да може да промени това. Добре, финални думи от вас, господин Велев. Той трябва да завърши мандата. Това му е тайминга. 2025 година мисля, че завършва. Тоест има още време за... Нали, аз не искам да правя лоши прогнози, но както 3 години до сега живяхме в предизборна кампания, може да продължим още 3 години. По отношение на избирателите, на евентуални втори избори, това, което каза госпожа Велева за катастрофалните резултати, които ни очакват през есента, ако сега партиите не намерят пресечна точка за конфигурация за мнозинство в парламента и редовен кабинет? Избирателите, ние имахме едно проучване интересно, което беше какви тревоги ще ви пратят до урните, защо ще отидат. Така. Много бяха гласували, сега то не е точно представително, но общо взето има две големи групи. Едната група казва, ще отида до урните, защото искам тия, които не харесвам, да дойдат на власт. Другата група казва, ще отида до урните, защото искам стабилно правителство. Абсолютно противоположни. Да. И между тия две големи групи, вече надолу с по-малко проценти са заради доходи, заради война, заради корупция. Ние го коментирахме с вас при наличие това изследване преди няколко месеца. Да, да, при наличие на тия две големи групи, трудно ще се намери консенсус. Да видим какво ни очаква неделя. Българският избирател ще отреди резултатите, доверието, което ще даде на формациите, които участват в надпреварата. И по-интересното наистина за всички нас от този разговор, това е моя извод, е какво следва от там нататък. На 10 започваме пак да чертаем възможните конфигурации. Благодаря ви за това, че бяхте тук. За мен беше удоволствие. Надявам се да е било интересно и приятно за нашите зрители да се потопят през вашите разсъждения в политическия терен и тази предизборна
кампания, която вече е на своя финал. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред до 12.